Ботев ТВ. Вие сте с новините на училищната телевизия. Днес в нашето училище тържествено беше отбелязана 148-та годишнина от освобождението на България. Паметна дата, свързана с подписването на Сан-Стефанския мирен договор и края на Руско-турската война. Учениците от 4-ти Б клас с класен ръководител госпожа Данка Георгиева представиха вълнуващ музикално-поетичен рецитал, изпълнен с патриотични стихове и песни, посветени на героизма и саможертвата на хилядите знайни и незнайни герои, отдали живота си за свободата на родината. С искреност и вдъхновение четвъртокласниците пресъздадоха силата на българския дух и ни припомниха колко висока е цената на свободата. Празничната атмосфера беше допълнена от впечатляващото участие на мажоретния състав с ръководител Ваня Колева, както и от тържествените изпълнения на фанфарния оркестър на училището с ръководител Петър Спецов. Техните изпълнения внесоха още повече тържественост и празнично настроение. Събитието се превърна в истински урок по родолюбие и признателност. Урок, който ни напомня, че свободата е най-ценният дар и че дългът ни е да пазим жив спомена за историческите събития и героите на България. За новините на Ботев ТВ предаде Мелани Георгиева. 1878 година в едно малко градче, Сан Стефано, мечтата на българите за свободна България се сбъдва. Подписан е Сан-Стефанският мирен договор. Той слага край на Руско-турската война. Договорът предвижда появата на автономно българско княжество. Българската държава възкръсва за нов живот след 482 годишно отсъствие от картата на света. Дълъг е пътят до възкресението. Изминал е близо 5-вековен, злокобен исторически период, изпълнен с човешка мъка и страдания. Период, белязан от сериозни изпитания на духа и вярата. Османското владичество променило коренно живота на българите. Те живеели под господството на султана. Османците се превърнали в техни господари, наричали българите рая. Събирали непосилни данъци. Най-омразният бил кръвният данък. Налагали мюсюлманската вяра с насилие и жестокост. Но чуждата власт не е сломила българския дух. Устойчивостта на българина се кореняла в дълбоката обич към родната земя и език. Здрава била народностната основа. Крепяла се на привързаността към семейството и рода, на предаността към българския език и традиции. Сънародниците ни чувствали, че ако успеят да опазят българските духовни ценности, ще достигнат онези по-добри исторически времена, в които ще успеят да преживеят заветната българска свобода. Съпротивата на българите никога не е преставала. Свободата ни е достигната с лючи борби и рани. Много са храбрите синове на България. Техните гордо топтящи сърца винаги са ни пазили. От клетия батак, укъпан с кръв, до шипка, най-българския връх. Народът извървял търпеливо пътя си към свободата. Историята пази спомени за въстания, за хайдушки движения, за национално-освободителното движение, за априлското въстание, за руско-турската война.